Здрасти, момичета, как се казвате? Йоана. Влади. Как? Влади. Йоана и Влади ще ни кажат коя им е любимата или любимите песни за 2012. Florence and the Machine и Calvin Harris Sweet Nothing. И на мен така. И на теб така. Добре. Какво сте ви донесете до Коледа? Лаптоп. iPad. iPad и лаптоп. Добре. Много стандартни подаръци. Какво? Викам честито на вас! Честито на вас! Честито и на дядо Коледа! Абсолютно! Кого ще поздравите днес? Семейството ми и приятелите. Моите кокошки, те си знаят кои са. Моите кокошки? Да. Така, ти отглеждаш, ама щастливи кокошки ли са или не? Свободно гледани! Свободно гледани. Дават ли яйца? Всичко да!